Влез с напълно лятна емоция. Любимият ти бар е тотално обновен и те чака. Beach Bar Кариби Бургас. Всеки ден. Beach Bar Кариби Бургас. Парти под звездите на брега на морето. Beach Bar Кариби Бургас. Понеделник. DJ Hitmix. Вторник. Най-горещото салса парти с DJ Допчо. Сряда. Ретро Хитмикс. Четвъртък. Разбиващо хип-хоп парти с DJ Motion, DJ Fat, Ice Cream Spence, Alex P. Петък. Любимите ви DJ изпълнители. Само за вас. Събота. Resident Night. С DJ Light. До зори. Телефон за резервации 0897 84 11 33.